1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 8. Здравейте, аз съм SkyDars и днес с мен е Алф и днес ще правим кандидатура за сървъра Titan SMP. И да, зато не сме направили нещо толкова голямо, но направихме нещо доста скромно. Нека да почнем от първото построено нещо, именно е тази скромна къщичка. Нека да влеем вътре в нея. Кавърджията идваш ли? Да бе. Така, значи тук имаме едно легло, макар че сме двама, но както и да е. Имаме една кухня, място за хранене, един чест. Тук имаме нещо като вазичка, един енчантинг и един неенвил, не знам за какво, но просто така за украса. Следващото построено нещо в този свят, World, както искате го наричате, беше тази конюшня с нашия кон Тошко. Той няма нейм так още, но както и да е, не удари Тошко. Ще го удреш. Ще ударям тебе. Не можеш. И така, да, една скромна така построена конюшня. Следващото нещо, което бе построено в този свят, беше тази скромна градина, която дори не е скромна, просто така обикновена. Но какво повече да правим на една градина? Аз лично не виждам смисъл. И следващото нещо бе ето този портал, който няма влезе в него. Да. Защото е малко трудно така на Pocket Edition с кречи портали към Недъра. И тези доста готини лампи, които SkyDars направи. Той направи конюшница. Той ти направи най-главните неща. Моля? Ти направи най-главните неща, казвам къщата и всичко друго. Да, може да той е центъра на това кипно местенце. И да, много мисля това да бъде за тази кандидатура. Мислим това да бъде за тази кандидатура. Надявам се да ти е харесала. Ако ти е харесала, може да напиши някакъв коментар, дали сме приети или нещо такова. И ако е така, да, дайте лайк на другите зрители. Да, мисля това да бъде край на този клип. Да, ние бяхме NSP Gamers Team и ще се видим следващия път. До скоро!